Хора, аз съм Зикси. Днес играме в Underworld. Това ще е новата политическа новият канал. Новият канал е Underworld и ще следва само на Underworld и единствено на Underworld. И за малко боледно извинявам се за това. В този канал ще следвам двама човека. Това сме аз и Никола да The Shape. В момента го няма, защото е рано сутринта. Рано съм се сутринта и просто сега реших да запиша самият клип. Така, това ми е Ender-честът, в който има някакви работи и ще покажем нашето развитие. Първият Home, който е Home End, аз си ги знам и съм се навалил чата, защото е така да го направим. Това е един от хомовете ни, който сме този хом сме го правили вчера с контрола. Това не е нашата End ферма, в която си фармим тикви, но още не сме го направили, защото бяхме се отказали от сервера и си бяхме дали всичките пари на хората от сервера. И днес няма лаг като вчера, защото вчера лагът в Ender беше брутален. И да, и тук ще се правят лобийкани и такива работи. Това не е тиканата ферма, ще има втора етаж разделена ферма. И това не е Акробатик скил фермата. И тук много съм хайпна, че ще има в моя канал Ender България с The Shape. Аз той се познавам от доста време, не знам дали доста. И надявам се да повторим всичко и да съберем абонати да се кефим. Следващият хом е Home Circuit, това не е Skybase Home, който е от доста време, в който се държим ранките и простотиите, които ни трябват. Може би някой от вас го знае, дали може би не го знае, ако са следили старият ми канал. Ако от някой от вас не знае кой е The Shape, линк ще има в описанието към неговият канал. Ако ви харесат клиповете, които прави, може да се абонирате и така. Следващият Home Yak няма да го подсказвам. Home Dirt, това е място, където си фармим дърта. Това е просто едно малко островче, на което на него фармим дърт. Да, тук идвам и си фармя просто дърта easy peasy с фул пакта и си местя на бикънчи или без бикън. И да, тук даже има 5 glowstone, който няма да ми трябва. И да, тук сварвам дърт и ще питам някой. Не, ще го маджа на едно. Джим на едно да видим нали да ако няма да дойде. Не знам да се взема ли медик. Аз ще взема медик, защото има повече. Има значи спидка, фарка. Ще е така да си го направя аз. Стрелката и стадемички, не знам дали ще ползвам. Някакъв фиджи дойде, само искам да се навидя инвентара. Shit. Той ще га сигурно Knight. Чай да се не аз. Окей, така е окей. Поне, кажу ме вече много бактрик бой, на тях. И снимам с Fraps, иска да кажа, че снимам с Fraps и според мен с Fraps клиповете се получават по-хубави. Върис ги вземя, аз съм хелтки. Според мен клиповете с Fraps се получават по-окей. И тук има. Както да. И ако не се чува много мишката, извинявам се, но така няма как. Бих аз това направим, с това пич направим една мопаренка, така да има, то полезно да има. Къде съм си пръснал първата ки откъде? Поне хубаво на ранг медик е, че има много хетки. Сука, блед! Аз забравя да си пръсна моите тия работите. Да, я дебеля 100 школовак меч.
То малкият шмакил няма да шука. Върля инстант демичките. Само она да не ми взем инстант демич. Шит. Едно сърце хора. Така, вече съм заведен и ще мога да... Шит. Верно не трябва да избирам този кит, но няма как. Странтката ми свърши ли? Не. Бати тъпото, бе. Добре. И така хора, само да намаля този чат, че винаги ма дразне. И така хора, това мисля да за този клип. Ако ви харесва, може да коментирате, да се абонирате, да харесате или да коментирате, да харесате, да се абонирате. Аз бях взех с видео от Ембер България и чао!